Само преди да започнем да... Така пропуснахме да кажем, че долу, в ъгълчето до стълбите на черната машина има една мини изложба на Весислава Савова, която можете да разгледате и докато тя е тук да си поговорите за нея. В смисъл има и нейна изложба, освен това, което видяхме в хайкотата. Така. Да. Това беше... So that was off the record, and now there will be on the record. What's your name? Тук вече. Леко, ти вече бойно готово. Май бе хигата ще те заразили. Май бе хигата те заразили. Дига се адреналина. Много адреналина с това се видиш до уикенд. Само въпроси, до 6-та и половина, до 6:30. Дайте му един меч на човека, докато ви представя, да е по-така автентичен. Не му трябва. Ще дадем и после, да ще го пробваме и него. После ще го видим как. Едно по едно. Да, после ще го видим. По-добре да дойде с това. Така, давам думата на Константин да представи групата и да каже каквото има да каже. Now I give the floor to Константин. He will introduce the group and the whole presentation. Добър вечер на всички. Good evening, everybody. Ние сме група за исторически реконструкции, за участие в средновековни фестивали. We are a group for historic reconstructions, participations in medieval festivals. Тези фестивали се провеждат в различни градове в България. These festivals are held in different towns in Bulgaria. И в момента представяме битка между българи и викинги. So tonight we will present a battle between Bulgarians and Vikings. В българската история викинги от Швеция, които са живели и в Украина, и в европейска част на Русия, са взели участие. In Bulgarian history, there were Vikings who originally lived in contemporary Ukraine and the European parts of Russia. В три основни събития в българската история са участвали викинги. They interacted in three, they were involved in three main events in the Bulgarian history. Първо, във втората половина на 10 век, походите на варяжкия княз Светослав. In the second half of the 10th century, there were the marches of the Варягс. Дюренс Светослав. Второто основно събитие е падането на първото българско царство през 1014 година, битката е край село Ключ, когато the second event is the fall of the first Bulgarian kingdom in 1014 nearby the village of Ключ, където византийският император Василий II българоубиец е наел във византийската си армия, where the Byzantine emperor Vasily II, the Bulgarian slaughterer, had hired some Vikings in his army. Викински наемници в византийската армия. И третия момент е въстанието на Петър Делян срещу византийското владичество. And the third event was the uprising of Peter Delian against the Byzantine rule. В момента ще ви представя облекло първо на българите, български войни. Here I will first introduce the way Bulgarian warriors were dressed. Първо, както виждате, те носи специална горна дреха, която се нарича кафтан. They had a special robe on top of everything else that was called кафтан. Второ, панталони. They also wore trousers or pants. И, разбира се, ботуши. And of course boots. Дрехите са правени от естествени материали, основно лен и вълна. They were mainly using flax and wool. Тъй като това са били едни от най-достъпните материали и най-разпространените в средновековното облекло.
since these were some of the most affordable, easily accessible materials to produce medieval clothing. Между прочим, средновековното облекло е по-удобно от съвременните дрехи, тъй като при запотяване не предизвиква сърбежи и пот толкова колкото си. Medieval clothing is more comfortable than the contemporary because it does not produce itching when you sweat. Compared or less itching compared to contemporary materials. Да. Сега след като представих накратко българското облекло, в момента ще представя облеклото и на викингите и варягите. After shortly introducing Bulgarian way of clothing, here are the Vikings or Varyags in this case. Първо, разбира се, вълнени панталони. Of course, first of all, wool trousers. Ботуши, обувки, в някои случаи, както не е моя милост, обувки с двойна подметка и с връзки направени от ремъци. And in some cases they also wore shoes like the ones I have, with a double sole and with laces made of skin strips. Така, освен това, разбира се, някои викинги са носили рок за пиене. Of course, some of the Vikings had these small horns that they used as drinking cups. И други рогове, които се използват за издаване на звук за начало на битка. And then another kind of horns that they used as trumpets to start battles. Така, в момента представлението ще започне в двора за сградата, тъй като ще ви каже също приказки и за въоръжението и на българите, и на викингите. След това ще видите индивидуални, така нареченото, демонстрации на различното въоръжение във въздуха, т.е. соло трилове, така нареченото. След това ще видите строева подготовка и битка. Now we are done with the clothing. I will present the arms, the swords, everything on the other side, behind the building, where you will also see individual battles, and you will see also Струва подготовка, няма да мога да прилагам. Трилс, да, трилс. А, трилс, you will see also трилс, of course. Formations. Formations and battles. Заповядайте извън сградата, на двора на сградата. So now please come with me in the yard. Смето наблюдавате част от въоръжаването, което е един сложен процес. С намичането на всички тези неща отгоре, въоръжението, което тежи средно между 40 и 50 кг, цялото бойно въоръжение. Така че ставате свидетели и на тази мъка. Тези от нас трябва да се приготвят по този начин за тежките последствия, които ще ги чакат по-късно по битката. И така, така че да се направите се и още малко да се хора. Сега, приемам, че някой е тук. Здравейте отново! И благодаря за търпението, тъй като подготовката за бой отнема време. Не е нещо, което се прави като кучето през нивата. Отнема си време и трябва човек да се подготви както трябва адекватно. Втората ми реч в момента ще представя отново българи първо и после нас. Чакаме да се приготвят викингите. В момента само чакаме колегите да се приготвят. Отново ще помоля. Хайде българи към мене. Викингите да бъдат. След като представихме облеклото на двата враждуващи лагера, в момента ще представим въоръжението. Първо отгоре до долу, виждате първо българите, шлемовете, имат конска опашка, тъй като знаете, че връзката между българина и коня е органическа. Българина спи с коня, българина живее с коня, българина обича коня. Коня помага на българина, защото дете. Така че конската опашка е нещо много важно в българското въоръжение. И разбира се, шлемовете, както виждате шлемовете,
са направени от отделни пластини, които са ковани. Здрави, колкото по-добре е за ковани, толкова по-добре пази главата. Тази част, която предпазва носа, се нарича също така и наносник. Към шлема има една такава плеткова част, която съставена от кръкчета, от метални кръкчета, която се нарича барница. Английският термин е койф. Както виждате, всички колеги носят такива шлемове, български, типични български шлемове с конска опашка. След това, защитното въоръжение, плеткова ризница или chainmail, както е международният археологически термин. Отново свързани кръкчета. Ризницата е универсална, тя не се използва само единствено от българи, а се ползва от много други народи. Освен това, като въоръжение, първо ще представим най-общо въоръжението, след това ще видим индивидуални дрилове. Българите като нападателно въоръжение използват първо едно голямо въоръжение, което е бич. Ще видите индивидуална демонстрация след това. Сабята, основен компонент в българското въоръжение. Лъкът със стрелите. И разбира се, българите са ползвали и щитове. Така, сега, когато минаваме към викингите, или към хората от севера, отново шлемове с наносик и с пластини, метални пластини, свързани една с друга с обръч, които е добре да бъдат заковани до необходимото равнище. Наносник и, разбира се, отново клеткова част, която се нарича барница. Разбира се, не всеки викинг е ползвал барница, така че ще видите колегата, той е ползвал шлем, който е без плеткова част. Въпреки че когато шлемът е без плеткова част, тогава не е толкова добре защитен врата на човека и определени части от раното, обаче пък го прави по-маневрен и по-подвижен, т.е. по-малко тежи шлема, отколкото ако няма барница. И викингите също са ползвали, освен друг вид ризници, са ползвали и плеткови ризници, chainmail или плеткова ризница. И след нападателното въоръжение, освен са ползвали викингите, са ползвали кръгли щитове, които имат, които се хващат с една ръка и които се използват и за нападение. В нападателното въоръжение се включва следното въоръжение. Първо, една голяма брадва за две ръце, голяма бойна брадва за две ръце, наречена датска брадва, с триъгълновидно острие. След това, така нареченият каролински меч, не сабя, а меч. Нека да кажем, българите са подли саби, каролински меч, който е остър и от двете страни, с красива, удобна дръжка, който също е качествен и добре закован меч, така че да може да си има доверие в него. Да. Освен това, щита се съчетава и с едно друго оръжие, брадва, бойна брадва за една ръка. Като разбира се, щитовете могат да бъдат и двуточкови, капковидни щитове с формата на капка, които викингите, наемници в византийската армия са ползвали по модела на византийските щитове. И сега, след като представихме по-общо въоръжението, сега ще представя въоръжението първо на българите, но с конкретни индивидуални дрилове, които колегите ще изпълнят. Добре, в правото пространство. Четири крачки назад, подо марш. Първо, българите. Първото типично българско оръжие – сабята. Колегата ще представи движение с сабя от на ниво пехота. Сабята може да се използва и от кон, разбира се. Както виждате, тя може не само да сече, ми може и да мушка. И е много леко и техническо оръжие. Когато сабята е добре заострена, няма нужда от много сила, за да се съсека противник. Изключително гъвково, разнообразно, многостранно, многофункционално оръжие, което се изисква много гъвкава и много тренирана ръка, за да го използва. Освен сабята, второ, основно българско оръжие е така наречените пич. Брутално, опасно оръжие, което пляска и държи противника на разстояние.
Той създава страх. Който е и психологически, между другото, както видите шума, който се произвика от огромните болки, който той държи на разстояние. Връждуващите. Всички виждате, забите също си иска много тренирана ръка. Много добра работа с краката. Оръжът, което много противници на българите сме изпитвали страх. Освен това, следващото българско оръжие, което искам да представим, е българският лък. Лъкът е оръжие, с което българите оцелява. Той е служил и за лов. Виждате стрелба с лък по мишена, по статична мишена. Българинът е използвал лъка не само в пехота, ами и на кон. И за точността и работата с лък си иска днес също така и майсторство. Лък може да се стреля както и от предна позиция с корема напред, така и обръщане назад. Особено ако съм и на кон. Много гъвкаво оръжие, много динамично оръжие. И заедно с това също опасно оръжие, от които викинги да се пазали с стенощитове. Следващото оръжие, което ще представим българско, копието. Копието. Това е едно от най-разпространените оръжия, които не са били толкова скъпи, тъй като за тяхната изработка не е било необходимо толкова много труд, както примерно при един качествен меч. Копието е едно от основните оръжия на българина. То също се върти и също може да държи противники на разстояние. И освен това нещо, което е доста важно, то не е толкова тежко. И копието може да се използва както с щит, така и без щит. Копието може да се хвърля, но може и да се използва без да се хвърля. И сега идва ред да покажа въоръжението и на колегите викинги. Първо ще представим съчетание между щит и брадва за една ръка. Като тези брадвишки са били олекотени, те не са били много тежки, за да може също да се използват гъвко, но все пак теглото е към главата на брадвата, така че тя може да се използва и като силово оръжие, примерно за чупене на щитове. Дори брадвата да не е много остра, пак може да нанесе сериозни сътресения и повреждания от противника. След това ще покажем основно българско въоръжение. Основно викинско въоръжение, това е даската брадва, за която ми споменах. Брадвата държи на разстояние и напада. Като с двете части на оръжието и с дръжката мога хем да се пазва, хем да атакувам. Силово оръжие, което държи противника на разстояние и може да се използва и за съсичане, и за мушкане, тъй като тази част е много остра. След това следващото оръжие, което ще покажа, каролинския меч, също гъвкаво оръжие, съсичане, тъй като и двете страни са остри. И разбира се, меча може и да мушка и да съсича и крайници на противника. След като направихме това представяне на въоръжението, сега ще последва битка между българи и викинги с първоначално строева подготовка, т.е. двата лагера се подготвят за бой с строй. От началото се темат известно време и се наобикалят като в орбита, за да се дебнат за слабите места и да прилагат опит за стратегия и интелигентност в боя, тъй като
В боя интелигентността и съобразителността са също важни качества. Благодарно за ваше търпение, сега ще наблюдавате битка между двата лагера. Като от началото всяка армия отива, всяка войска отива към своя лагер. Толкова дълго време, не е задължително да продължава дълго време. Сега ще видите така нареченото кръга на честа. Това са двобойни подвойки. Първо всичките бойци заставаме в кръг. И в рамките на този кръг се бият двама избраници. И провеждат дуел или двобой. Сега ще наблюдавате именно такива двобои. Съдействам. Първата двойка. Аз. Срещу. Първа битка. Готови. Който първи направи две точки е победител. Идва следващата двойка. Тренировки за закрепване на сила.
по-добра физическа форма, която не си впитава. Точка. Точка. Така, два на един. Два на един. За следващия Митро. Следващия Митро. Ще бъде силно. Също. Милен. Отново наблюдавате втория двобой. Ликвидира. Не, тя. Давай. Давай. Едно, едно, давайте. Едно, давай, добре. Можем да жава за кръв. Давай, сега се биете за победа. Давай, давай. Добре. Так. Добре. Две, едно. Така. Браво, победител. Победител си. Сега, преди да завършим, ще направим една финална битка, след това ще се включа аз. Добре. Но само трябва да ви изчакате да си взема шлема. А, добре, ще те изчакаме. Ще те изчакаме, господине. И после ще те убиваме. Той си го знае, така че. Той си го знае, но като вземеш шлема, ще бъде шлема, иначе става... Ще посрещне смъртта с чест. Си мъжество. Абе, то се посреща, защото няма нищо честно. Пита мене човек, нали аз лично не замисля да я срещам. Но като ми се налага с тия вери и да го правя, то си ще ми пе. Натърпение. Ай, се пробваме с това. Не знаме ти какво си научил мой ученико. Да видиме сега ти какво си научил. Тълпата избере да бъде закон. Имайте да прилича двойната братва, другата братва е изключено тежко оръжие да се воюва срещу него, тъй като дистанцията е огромна, която той може да пази този бой, въпреки че беше, макар че в момента пострада от Боздогана. Това е Боздоган, едно друго оръжие. Да. Е много трудно да се работи срещу нея. Значи в момента на колегата му се налага много бързо да скъси дистанцията, за да влезе вътре. Иначе няма никакъв шанс. Просто това тежко оръжие той ще го покуси. Удари ли до един посъщите, мога му се пръсти, мога се пръсват, много неща. Защото ми главата, виж не. Ще на някакъв. Дайте, едно, едно имате, давайте! Давайте, добре! Браво, Коска! Много добре го натисна, давай! Айде, Марти! Айде, влез му! Влизай, права, добре! Добре, добре, влизай, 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 влизай! Браво! Браво, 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 браво! И двамата, имате две точки. Две на две рани. Две на две равни, двамата се посетахте едновременно. До последна капка кръв. До последна капка кръв, хай! Хай! Добре, няма бързо дойде. Браво! Имаме визитки, които можем да раздадем. Един въпрос, участвате ли в международни такива спори? Някои групи български да. Понякога да. Да, български групи някои да.
Ние все още не е точно, но имаме идеята да участваме. Супер! Това е началото. А в България има ли къде да се гледат? Изключително много е първо. На 20 и 21 май в крепостта Калето в град Мездра ще има средновековен фестивал. Той е двудневен. След това, следващата събота и неделя, 26 и 27 май ли се пада, ще бъдем в Асеновград, където отново ще участваме в средновековен фестивал. След това в Ямбол има един голям, на 15 юни, голям фестивал, наречен Кавиле. Той е както античност, така и средновековие представя. Различни етноси, различни култури. И разбира се и в Плиска, и в Преслав, и в много други градове в България. Ако ходим на международни фестивали, ако разбира се намери време, тъй като някой въпрос до пътуване, до човек да е много свободен, да няма никаква друга работа. В Русия, в Полша се провеждат огромни фестивали на тема ранно средновековие и въобще и средновековие. Ако имате въпроси, сме на среща, който има желание, сме приготвили визитки, които можем да раздадем, за да я намерите групата ни по Фейсбук. Това е за сега. Приемат и членове. Да, приемаме нови членове като браво! Цялото провеждане, разбира се, и ползваме и бутафорни, не само метални оръжия, тренировки по безопасени бутафорни оръжия, които са правени от подръчни материали, които не са толкова твърди, за да може човек да свикне с тренировките, с владението на меча, а не директно да почва с опасните метални оръжия, тъй като въпреки, че те не са подострени, все пак са истински оръжия и са опасни. Освен това ползваме и дървени реплики и специални текстолитови реплики на средновековни оръжия, като дървените реплики, разбира се, използвани в средновековието, когато бойците са действително тренирали още от малки, от деца, с дървени мечове, с дървени боздогани, с дървени оръжия. Ние имаме желание по принцип и още да се биеме и още да ви показваме неща, но предполагам, че времето няма да позволи и да дадем възможност и на следващите след нас групи да се изявят. Това е за сега от нас. Ако имате въпроси, ще ви дадем визитки, също така с малко. И имаше право! Вашия въпрос, понеже не знам дали вие задавате въпрос, нали как възстановяваме битките. Значи идеята е по принцип по тези чисто историческите възстановки, където играеме, идеята е да присъздадем двете или трите армии, участвали в, нали, в възстановките. Там съответно естествено играем много хора, играем по 100 човека, играем по 100, по 200 човека, нали, събираме се, нали, много групи, защото в България има много групи такива като нашите. Само в София има около 7-8 групи, нали, такава като нашата, горе-долу, така че това наистина са едни страхотни мероприятия, красиво е да дойде се би, там участват и коне, нали, показват се демонстрации с коне, нали, с тръба, с лъкотком, нали, чекитовка, нали, специални умения, каскади и така нататък. Това, което можем веднага да направим и между другото, което можем да направим с организатора, за което много благодарим, нали, че ни е поканил, нали, да участваме на това мероприятие и да бъдем с вас, можем да му подадем един календар на българските събития, който той си качи на неговата страница. Вие всички да го гледате, нали, също от страницата на Фейсбук, нали, на това мероприятие и така. Така че вече, което от вас се реши, до тогава е по тези мероприятия, ще се виждаме. И разбира се, благодарност и на организаторите, и конкретно на Светло, за цялото интересно участие, за това преживяване. И освен каледа, разбира се, може и други подаръчета да получи с индивидуална оговорка. Да, с индивидуална оговорка, това на 4 очи ще говорим. 4 очи, да, на 4 очи ще говорим. Някакви други въпроси? Нещо да питате, да искате? Ако искате, ние можем лесно да ги разрешим нещата, нали? Да, ето ви тук! Не се притеснявайте, както казва моят бригадир. Както казал нашия владетел Хан Крум на византийците, като щеш мира, те ти секира. Ето я! Великата секира! С нея ние се молим на нашите богове. Ние се молим за защита, за сила, за положителна сила, за светлина, за солидарност и единство, нещо, което трябва да характеризира
българския народ. Единство и сила, когато са заедно. Секирата, символ, който обединява и носи, така да се каже, светлината и протекцията, защитата над съответното племе и народ. Символиката има и в други митологии, но за митологии може да си говорим и някой друг път. Заповядайте при нас, Павел. Благодаря ви.